Шофьори, искаме да ви попитаме нещо много важно. Мислите ли, че колите над 15 години са отпадък? Ако мислите, че е така, Европейската комисия е на друго мнение. Тя одобри проект, който ще предотврати бракуването на технически здрави автомобили и рециклираните им части. Новите правила ще обърнат пазара на резервни части и ще улеснят продължителната употреба на старите коли. Автомобилите, подходящи за ремонт, вече няма да бъдат класифицирани като отпадъци само заради възрастта. Частите, които са регенерирани като алтернатори или стартери, ще имат легален статус, а няма да отиват за скрап. До 2031 година новите автомобили ще трябва да съдържат минимум 20% рециклирана пластмаса, като така няма да се губят ресурси. Целта е по-малко ненужно бракуване, повече възможности за ремонт и по-голяма поддръжка на старите автомобили. Какво мислите за новия проект? Напишете долу в коментарите и не забравяйте да последвате GPS България за още интересни новини.